Аз никога не съм свършвала. Всеки път свършваш. Ми, да. Естествено, всеки път. Ами късметлик си тогава. Вероника! Идвам там скоро, трябва да издам пюре! Нали знаеш по конституцията на България, че жена е само тази, която е майка, и сега вече те признах. Страх ме е, Лори, страх ме е, но ме е страх и е болен и тип. Какво? Обърждия тест е положителен. Що си правила секс без презерватив? Да, повярвах му и го обичам! Просто те моля се страви да се оправи. Жалява, не мога да си цапам инструмента, моля ви се... Да сгъртате, доктори, какво ви става? Нищо не ви става! Аз нали не съм курва? Всички сме курви, Соня. Соня, ако не започнеш да взимаш лекарства, ще умреш. Защо не искаш да си до мен? Мреш, не искам да живея без теб, разбираш ли? Много е гадно да си жена. Да. Обаче, знаеш кое е по-отвратителното? Да си мъж.